характерното и най-важното за тия питки. Те са едни обикновени питки, нормални, но тя става специално, хората ги пекат на самата плоча отгоре на печка, на дървената печка. Като има, и ще покажа друг вариант, пържени. И двата вида са много вкусни. Много бързо, много лесно се приготвя с готово тесто, въпреки че може и да се замеси, но с готово е много така бързо, както вече казах. Пълнежът какъв е по избор на домакина или на домакинята. Значи задължително сирене, може и кашкавалче, може сиренето да бъде с яйце. Сега аз лично слагам и малко масло. Не става много по-сочно и по-приятно.